глава, а ще изберат хора, които са като тях, които имат същите виждания, същите мисли, така че България да бъде равноправна с останалите страни, не да бъде на втора, на трета, на задна скорост. И това, което е важно за България, дневния ред на България да бъде на масата в Европа. Как оценявате организацията на вота 2 в 1? Ами, като за този час на деня рано сутринта, нещата вървят добре, поне тук. От колегите, които се занимават с изборите по страната, чуваме за различни, за сега, дребни препятствия. Надяваме се, че днес деня ще протече спокойно. Но има твърде много време още. С машина гласувахте днес, някакви трудности срещнахте ли? Като средно интелигентен човек не срещам трудности. Това, което имаме като съмнение за машините, се случва не тук по време на гласуването, но така или иначе Има такъв народ е партията, която се бори за това да има машини, за това да гласуваме по един модерен начин. И аз избирам да гласувам с машина точно като знак и като символ, че ние може да нямаме доверие конкретно в тези машини, конкретно в начина, по който те работят и заради всичко това, което чухме за тях през последните няколко избора. Но ние смятаме, че гласуването трябва да се отваря в тази посока. Да създаваме възможности за дистанционно гласуване, за машинно с правилните машини, разбира се, но да, гласуването ми с машина днес е знак, че ние гледаме напред. Избирателната активност в последните избори не е висока, даже ниска. Някакво послание към господавателите имате ли? Посланието го отправяме през целия месец на кампанията и не само през него. Това, което казваме на хората е, че ако се чудят кой управлява тази страна, отговор е, че управляват тези, които не гласуват. Така че днес е деня, в който може да се възползваме от, сега може да звучи малко високопарно, но от този дар на демокрацията или от, ако искате, от единственото оръжие, което демокрацията дава в ръцете на хората. И това са изборите. Затова казвам на всички, излезте и гласувайте, за да знаете, че вие участвате във всичко това. И не оставяйте наистина изборите, гласуването, бюлетината е мощно оръжие. Не го оставяйте в ръцете на други и най-вече не го оставяйте в ръцете на тези, които ще си останат в къща на дивана и няма да мръднат. Смятате ли обаче, че политиците направиха онази стъпка напред, в която да се говори не за подкрепа на политически партии, а за идеологическа, политически идеи, такава подкрепа? Мога да ви кажа само едно, че ние от Има такъв народ сме може би единствената партия, която във всичките си разговори с хората, преди да каже гласувайте за нас и да обясним защо. Спокойно.